финансовите средства, парите са дадени, за да може да правим благословени неща от Бога. Нашата задача е да удохотворим материята, не да се отречем от нея, а да я удохотворим. Това е изключително. Когато парите са благословени от Бога, независимо в какво предприятие или мероприятие ги влагаме, това е духовната същност. Ние ги одухотворяваме с нашето съзнание. А когато те са дадени само за материални неща, разбира се, това е чисто материалната земна страна на нещата, която не винаги е добра. Парите са усилвател. Това е най-точната формулировка, която може да кажем за тях, както може да кажем същото и за златото. И то е на приемател, усилвател и излъчвател на волята на Отца. Няма как да кажем, че нещо материално, да го изключим, да кажем това е материално, това е духовно. Всичко, което е създадено от Бога, е създадено за добро и за да служи на хората. Друг е въпросът, че те не знаят как да си служат с него. Изобилието идва тогава, когато човек е подготвен за него. Иначе никога няма да дойде при човека. Защо? Защото човека е едно затворено същество и едно затворено съзнание, което си седи в кутиката, може да се каже в черупката, така, в шушулката. А когато си отвориш съзнанието и започнеш да виждаш нещата по-ясно, тогава започват да идват и благата. Но да знаеш да ги разпределяш и да не ги влагаш егоистично в никакъв случай. Но първото, което трябва да направите е да дадете. Нали? Защото ако човек само иска да получава и сам казва, Господи, толкова съм нещастен, ма няма ли да дойде при мен щастието и благополучието? Няма да дойде. Какво си дал? Какво си направил за другите, че да иска за себе си? Това е висш егоизъм. Има един закон, който не е писан, но той е небесен закон. Всяка щедрост поражда по-голяма щедрост. В това съм се убедил не стотици, хиляди пъти. Дали даваш труд, дали даваш материя, даваш от сърце, от себе си, нещата идват. Нали? В обратния случай нещата се затварят към теб и просто не се получава. Изобилието идва при широко скроените хора обикновено, а ако отида при някой скъперник, значи в предишния си живот той е заслужил. Когато победиш скъперничеството и алчността, ти дават царската дъщеря. И ти дават и имане някакво. Ето, в момента сме между благословено и неблагословено. Тоест, между материалната страна на финансите, на парите, как ще ги вложим, и между духовната. Когато човек се научи на приемане и съгласяване, тогава му се дава изобилие. Значи, вижте колко е свързано. Първо трябва да се смириш и тогава дори в физически смисъл ти се дава, може да ти се даде дори богатство. Няма лошо в това, нали? Идеята, че духовният човек е беден човек, това не е истина. Където е изобилието, където е Бога, той е във всички посоки. Бог има блага, които само чака да се отвориме към Него и Той да започне да ни ги дава. Нали? Но и Той винаги дава обилно. Значи обилно, но не е разхитително. Имането ни учи на даване, на щедрост. Нямането ни учи на смирение, на любов към ближния и на състрадание. А средата се нарича изобилие. Значи изобилието не е имане. Защото в имането ти не си научил уроците. Все още. Парите обижат разумно щедрите хора. Когато самият човек е щедър, може малко нещо, пак казвам, да даде. Може една благословие да даде. Това е благо, което се връща
като материализирано благо. Няма начин да не усетиш материалната страна след това на благословията. Когато имаш изобилие, това не е само материално изобилие. Това е изобилие във всяко отношение. Тези всички блага, които са ни дали, той, лекия полъх на вятъра, този въздух, тази светлина, тази красота, всичко, което ни е дал Твореца, живот, здраве и благата, които си ги изсипа, по някакъв начин ние трябва да се отблагодариме. Ако се отблагодаряваме, благодарим и обичаме, тогава живота се нарежда добре.